Здравейте, аз съм DJ Groovy и вие сте с втория епизод от поредицата влогове, които правя в канала ми. След предишния епизод, където видяхме кадри от Mixtape и от Бар Петък, днес предстои да се отправим към Culture Beat и флашбек партито, което правя там, а именно най-доброто от ретро музиката от 80-те, 90-те и от началото на 2000-та. Този път ще пропусне момента с подготовката на раниците и подобни неща. Директно след малко се отправяме към клуба. Аз благодаря, чао и лек вечер. Добър ви вечер! Дайте по една усмивка, че ще ви дадат по телевизията после. Груви номер едно! Ето за нашия човек. Носиш ли гробовете? Стига! Вчера ги носих, стига толкова! Thank you.
Те 4:30 накрая само олигофрения ми скъсаха нервите. Fucking shit. Това беше, приятели, от двудневния влог. Дано ви е харесало и да ви е било интересно. Скоро ще направим включване пак от някакви други кръчми. Аз съм DJ Groovy и отивам да си почивам след тежкия уикенд. Лека. Това беше и втори епизод от поредицата влогове. Кадрите от флашбек партито от Culture Beat. Следващата седмица предстои да заснема и трети епизод от едно много интересно местенце в Пловдив. Едно място с 30 годишна история, а именно No Sense. Надявам се да ви харесват влог епизодите. Може да давате препоръки отдолу в коментарите, кое ви харесва, кое не ви харесва, какво искате да се промени в видеята, да добавя ли още нещо, да започна ли да пускам DJ туториали за дадени транзишъни и нещо подобно. Въобще приемам всякакви препоръки в коментарите. Аз съм DJ Groovy, това беше втори епизод от поредицата влогове. Очаквам ви следващата седмица с следващ епизод.